Здравейте, приятели! Всички обичаме подаръците, особено когато става въпрос за реални пари за старт. Но бонусът е само половината от работата. Важно е също така самото казино да е удобно, честно и с добър избор от игри. Избрах за вас проверени и лицензирани платформи в България, където не само дават щедри пакети за добре дошли, но и е приятно да се играе. За кешбек, фри спини и особеностите на самите сайтове веднага. Всички линкове за активиране на тези бонуси вече съм оставил в описанието и в закрепения коментар. Да започваме. Ще започна с VulcanBet. Това не е просто казино, а мощен хибрид за тези, които обичат разнообразието. Тук на една платформа са обединени хиляди слотове и отлична букмейкърска къща. Интерфейсът е строг, нищо не отвлича вниманието, а библиотеката с игри включва всички топове, от Amosnet до Spinomeno. Бонусната програма тук е универсална. Получавате отличен старт, който можете да използвате в огромната библиотека с игри. При това условията за отиграване са едни от най-прозрачните, без дребен шрифт. Връзката към актуалното им предложение съм оставил по-долу. Ако търсите мащаб и стил, непременно разгледайте Ice Casino. Това заведение е известно с огромния си каталог, над 3500 игри, включително страхотна секция с живи дилъри. Дизайнът е светъл, лек, сайтът лети дори на мобилния интернет. Тяхната добре дошла бонус е истински ледоразбивач. Той е разделен на няколко първи депозита, което е много удобно. Не е нужно веднага да внасяте огромна сума. Освен пари, те щедро раздават безплатни завъртания на популярни слотове като Big Bass Bonanza. За да вземете максималния пакет, преминавайте по официалния линк в описанието. Следва Hit and Spin. Това казино се отличава със своя модерен подход. Това е геймифицирана платформа. Тоест, като играете на слотове, вие развивате своя герой, както в RPG. Интерфейсът е тъмен, стирен, очите не се уморяват при продължителна игра. Бонусите тук също са интерактивни. Има колело на късмета и ежедневни мисии с награди. Приветственият пакет е много солиден и покрива първите няколко попълвания, така че ще играете дълго с резерв. Официалният линк за регистрация с бонус ви очаква под видеото. Също така стилно препоръчвам Верде Казино. Това е стилно заведение в приятни зелени тонове, което е известно с бързите си изплащания. Основната особеност на самото казино е отношението към играча. Тук има отлична навигация и много отзивчива поддръжка. Бонусната система е изградена на лоялност. Веднага след регистрацията започвате да натрупвате статус. Колкото по-висок е статуса, толкова по-готини са подаръците. Седмични релоуд бонуси, добавка към депозита и увеличен процент кешбек, който връща част от средствата. Не пропускайте шанса, вземете бонуса си от линка в описанието. И разбира се, класиката в жанра Vulcan Vegas. Това е истински ветеран в индустрията с безупречна репутация в България. Тук цари атмосферата на истинския Лас Вегас. Ярки банери, турнири с милионни фондове и ексклузивни слотове, които няма на други места. Това е изборът за тези, които ценят стабилността. Бонусът им е еталон за щедрост. Огромен пакет до 1500 евро в еквивалент, плюс безплатни завъртания за легендарни игри. Изплащанията тук са бързи, а лимитите са високи. Кликнете върху линка в описанието, регистрирайте се и активирайте бонуса веднага. Ето какви предложения намерих за вас днес. Не забравяйте, бонусът е чудесен начин да удължите играта, но изберете казино, което ви харесва визуално и функционално. Всички проверени линкове към официалните сайтове са в края на страницата. Изберете това, което ви харесва, играйте отговорно и успех! До нови срещи във видеоклиповете!